душата. Много сме! Много сме! Силни сме! Много сме! Силни сме! Съвсем искрено да ви благодаря, че сме тук заедно, защото трябва да си върнем държавата. Управляващите арогантно потъпват правилата в нашата държава. Узурпираха регулаторите, наслагаха се там калинките, за да могат да им обслужват корупционните схеми. След това казаха, че ще внесат единствения възможен бюджет. Единствения възможен бюджет. И след като вие излязохте и им казахте, че ни харесвате този бюджет, те казаха, че като не ни харесва този бюджет, имало и друг. Вие сте нашата сила. Дебат по вота на недоверие. Утре трябва да се гласува. И моето предложение е следното. Нека управляващите да направят реформи да доверие на вас. Не ви добавят. И вижте, че утре да гласува за вота на недоверие. Оставете! Лидер на ново начало. Мръщата в София много ги мрака. Защо ли? Не знам, не знам как казал. Ти си лоб, на площада се пребей. Всеки го пиши върши от идеме. И охраната да го намае. Това е жалко, я коментираш вече. Добре ми е брат, философ инженер. Емоции си пъщет ми пенсионер. Аз съм пенсионер, пристанище купия. На ново начало стигаме по София. Милион делени процент. Ще леко смешен рецепт. Моите обаче ново начало. Имаме кричетата напълно изцяло. Ти се лоб, да се събери. Ще се купиш. Ти си лоб, на площада се забери. Ще ти купиш и върнеш трудните медии. Охраната голяма е. Това е жалко. Не компенсирай за мене. Ако деривите вдигнем бунт някъде, първи списък ще бъдеш ти нареден. Ама сега ме е страх, че виж прокурора по твоя за ръка ме вкара в затвора. Знам, че държиш за прокуратура. Мой комунизм си стиснал запора. Не имаш че е в кабинета и измината те пърта царвена минета. Държавата твоя е поне теория. Знам измогу в еуфория. Голям страх обаче нека те тресе, защото коледа идва за всяко прасе. Ти си лоб, на площада се забери. Вземи го въпиши в жълтите медии. Охраната голяма е, това е жалко. Явно компенсираш за нещо, че е малко. Ти си лоб, на
Ама това е жалко, явно компенсираш за нещо, че е малко. В държава, която е прославна с етническата толерантност. Показвате по екраните мои братя турци, мои братя помаци, мои братя роми, това няма да им го позволя. Аз като техен лидер. Ако сеят омраза, ще поженат омраза. Няма да лъжи, няма да лъжи с власт се взима и ви дава на избори. На избори. Подчертавам. Оставка моя. Могат да искат само моите избиратели. А те първо ще ми дадат по-голямо доверие. Братя турци, мои братя помаци, мои братя роми. Чакай малко, къде да я смени твои братя, бе? Ти не си един от нас, бе. И плюс това да кажа нещо, ти от българите не си, защото българите са твои хора, ти не си хубав човек. Няма такива моите избиратели, братята ми роми. Няма такова нещо. Какъв лидер си ти, бе, човек? Как се самопровъзгласяваш за някой, който не те иска, бе, човек? Може ли ти да рушиш разбирателството между обществото, което ние искаме, и това толкова крепко, между етническото напрежение, което ти в момента създаваш със своите групи? Как може ти да заявяваш, че ние заставаме за тебе и ти си нашия лидер? Откъде на къде ти си лидер? Как ти се самопровъзгласяваш за лидер? Байделян събира областните координатори на ДПС ново начало от цялата страна с цел да организира контрпротест. Стига да си продавали децата, няма да си продаваме бъдещето и няма да си продаваме достоинството. Съм родила в България и съм израснала в България. Така че призовавам моите брати и сестри и турци, както помаците и ромите, да се обучите акъла. Вие не сте интегрирани правилно и не живеете пълноценния си живот тук в тази държава, защото постоянно ви използват за вашите вотове. Така че каквото и да ви говори този човек, единствената дискриминация, която той е получил и ще получава, е неговото тегло. И понеже той каза, братя и сестри турци, да ти кажа, ти не си ми брат. Аз брат си имам. Той е човек, ти си свиня.
вместо интеграция ние получаваме социална кастрация.